Той е под теб. Тани. Спиш на него. Стари пари. Кървави пари. Ще го намериш, ще го намериш. Катера злато чест, за 9 човека по един деца ги стига. Със силкоч хора за злато, ви пияли маймуни нямате. Тигана, хайде! Аз искам да намеря златото. Но тия търти около мен какво ще правят? Ще чакат да им раздава монетки ли? Ще копаят. Ще го дам златото и ще взема една булческа рокля, тъй ли? Хайде чучуро при Иван Жака. Със сигурност си, но обаче никой не знае къде е. От тук, до там закон няма. И няма да има. На никой няма го делим. Това е. София Филмфест, Варна. От 23 до 27 май. В залите на Фестивален и конгресен център Варна.